предходната ситуация. Доброто изпълнение на Антон Огнянов, завъртя топката над стената, Аргилашки изби. Все пак една победа за престиж, за самочувствие в края на сезона. Ще е добре дошла за футболистите на Димитър Васев. Атака на Беро, Антон Огнянов влиза в наказателното поле, центрира топката и това може да бъде гол. Да, Беро повежда с 1-0. Хубаво изпълнение на Антон Огнянов. Ето, че смяната проработи, а друга смяна Станислав Костов бележи. Отново подаването към Антон Огнянов, който си поведе с гърди. Изпуснат от Йордан Минев. Сви топката назад към непокрития Станислав Костов, който с техничен удар прави резултата 1-0 за Берое. Увлече двама футболисти около себе си. Антон Пиргов трябва да излиза Илко Пиргов. Играе с ръка, избива топката, но главния съдия отсъжда Дуспа. Освен това показва и картон на положението. Бърджо Мисичан изскочи от дълбочина и Пиргов игра с топката. Именно ти е добавеното време на двубоя. Христо Златински. Удар на Златински, финтира Пиргов, изпрати топката в неговия противоположен ъгъл. Водогорец изравнява 1-1 в Разград. Отново изпълнението от 11 метра. Хвърли се в обратната посока.